Рани! Аз съм Рая. И ще пробваме един тест куркума. По принцип се прави предизвикателството с канела, обаче ние нямаме канела и ще го направим с куркума. Жълто е и има гордо вкусна канела и е като канелата. Не, като канела. Ужасно е. Много ме е страх. Беше ужасно. Много ме е страх, ако можете помиришете. Ето. Ето помиришете. От камерата да помиришат. Точно. Да, и Рая ще правя първа. Много ме е страх. Не искам да Замисли мисля ти една лъжичка. Много взе, Рая, много взе. Добре, първо ще опитаме по-малко, но това е много малко, Рая, не се вижда, но добре. Добре, айде, лапай. Лапай! Няма ли тя да те чакам или аз да го лапна? Давай. Чакай, ще загреба малко повече, защото съм мъжко момиче. Чакайте са. Съжаляваме, че пак го правим в панята, но защото много ще мърсим в хола и... Да, затова се извинявам. Но страх ме, вижте вече, моята повече. Веднага като лапна си ти. Не е точно. Аз си взех. Гарно е. Айде, давай! Гарно! Гарно! И да, това е, чао!